съобщава местното ВиК. Забранява се използването на питейна вода за поливане, миене и други нерегламентирани цели. В Къкрина водата ще се подава от 8 до 20 часа през ден. Селото е разделено на две зони. Едната ще има вода в дните с четна дата, а другата на нечетни. През тук водоснабдяването ще е само по 3 часа през ден от 16 до 19 часа. Четните дати обхващат местността Болника, Нечетни.